Над 12 милиона и 400 хиляди лева са средствата, които са предвидени в бюджета на община Видин за тази година за извършване на строителни и ремонтни дейности. Те са предвидени за редица основни ремонти на сгради, на кметства и училища, за асфалтиране на улици и междублокови пространства във Видин и населените места на общината, както и за благоустрояване, за подмяна на уличното осветление, за съфинансиране по изпълняване от общината проекти за доставка на машини, съоръжения, оборудване, за придобиване на компютърна техника в различни направления, за почистване на уличните платна, площади, паркове и територии, предназначени за обществено ползване. Предвидените средства са над 1 милион и 800 хиляди лева. Целта е да се подобрят услугите по сметопочистване и сметоизвозване, да се създаде една по-гъвкава система за извозване на строителните и едрогабаритните отпадъци, както и да се направи реорганизация на дейностите, извършвани досега, и да бъдат стартирани нови, които да допринесат за подобряване чистотата на въздуха и превръщането на Видинската община в по-добро място за живеене.